Здравейте, приятели! Днес ще подготвя почвата в това пространство да сея моркови. Ще разрохвам почвата на дълбочина 20-25 см. Приблизително колкото са дълги морковите. Ще добавя оборска тор. Семената купуваме от Царево, от селскостопанска аптека. Доволни сме. Тук са останали няколко корена магданоз, които бях сяла миналата година. Ще ги извадя и ще направя зелено смути заедно с корените и листата на радиката, на живовляка, който се подава тук, кирвис, ще добавя коприва, няколко цвята радика, риган, марули и ще стане едно прекрасно . А сега се захващам за работа. Почвата е готова да поеме семената на морковите. Сега оставям на слънцето да й направи най-добрата дезинфекция и по-късно ще сея и ще пея. Когато сея, благославям семената да пият от добрите сокове на земята, да растат и да дадат благодатни и изобилни плодове. Много ми харесва химнът на земеделците. Той е химн благословия. Сей, земеделецо, днес му е времето, пръскай добри семена. Сей, земеделецо, днес му е времето, пръскай добри семена. Сложила съм пръчки върху някои разсади, защото котките от съседния двор много обичат да ровят тук и така ги предпазваме. Семената вече са в топлата и влажна земя и започват да растат. Сейте, приятели, днес му е времето. До скоро!